И всякак и мога да преместя. Така тъй. В един момент искам той да мини на фокус. Петре, не мърде убийства. За това, ако искате по-добре такъв ръчен. Ама какво? Включете го това тук. Механизма ще. Нека всеки да се закълне! Те сега двата са... Трябва да са на по-скоро, сега например, ако има нещо друго. Заклех се! Заклех се! И сега тук ръката е на фокус. Сега отзад те са на фокус. Нали като из ведро? Нека да изберем Да, но Петър не се вижда по цялото време размазан. Добре, Петър. Какво е добре, че виж колко е Добре. Над вечер, докато траеше още съседанието, Тези са светеше това. черни облаци в небесното пространство. Загърмя, затрещя силна